Мобилната ферма съчетава всички иновативни решения по подобие на големите модерни ферми. Модернизации, автоматично хранене, автоматично поене, вентилация, всичко, което знаем от големите ферми в едно малко пространство за малък брой животни. В случая това, което сме изложили тук е за 200 кокошки носачки. Има модели, които стигат до 2000. Тя е абсолютно автономна, с автономно захранване, с фотоволтаици, с танк за вода и естествено преместваема, т.е. мобилен обект. Всичко е автоматизирано, компютъра си следи всичко идва на информация като на телефона съответно на собственика. Има камери и всичко, което е необходимо. От работата си като консултант аз съм разбрал, че най-големият проблем за хората това са документите. Най-вече строителната документация и това, че когато решиш да правиш един сравнително малък обект, строителните книжа, разрешителните, ПУП и така нататък са същите, каквито да направиш огромна ферма и хората, които искат да направят по-дребен бизнес, се отказват именно заради тези първоначални документи. Естествено, на тях не им се получава сметката да тръгнат в посока строителство на малък животновъден обект, било той по програмите. Добър вариант за някой, който иска да стартира в този бизнес, дори и той да е много голям като мащаб в други бизнеси. Тук ние виждаме на изложението, че се спират хора от зърнения сектор, от други въдства, които са много напред в техния бизнес, но казва аз към нещо такова малко. Дори някои споделят, че искат и за себе си да си отглеждат, да кажем, бройлери за семейство и за приятели. Фермата е конструирана така, че типа на отглеждане отговаря на свободно отглеждане, т.е. яйцата трябва да бъдат маркирани с код единица. Фермата е възможна за производство на биояйца. В Германия има над 10 000 такива мобилни птицеферми, а 8% от яйцата, консумирани в страната, се снасят от кокошки в такива ферми. Смятаме, че тази концепция може да бъде интересна и за България. Тук има около 5 милиона носачки, така че пазарът е достатъчно голям. Бъдещето в производството на яйца е в посока на хуманното отношение към животните, отказ от клетъчното отглеждане, така че тенденцията е към по-добър живот за кокошките и в мобилната ферма това е много по-лесно, отколкото в клетките. Смятаме, че тази тенденция ще се наложи и в България. Освен това, не бива да забравяме, че Европейската комисия отпуска сериозни субсидии за иновации в аграрния сектор и за хуманното отношение към животните. Това означава, че стопаните, които през следващите години решат да закупят мобилна ферма, ще имат възможност да получат подкрепа от Европейския съюз. Затова е много важно да имаме такъв добър партньор като Техно и Нокс, защото те консултират фермерите и им помагат да получат достъп до субсидиите. За нас това са идеалните условия за стъпване на пазара. Мобилната ферма може да бъде закупена както по инвестиционните програми, така и на лизинг. Техно и Нокс Инженеринг може да окаже помощ при изготвяне на проекти и при регистрацията на обекта, както и да направи връзка с потенциални доставчици на подрастващи пилета, фураж и обезпечаване на целия процес по отглеждането им.